Шефе, къде е папагала? Не ме шефосвай, моля те, ако обичаш. Папагала, ще ти кажа, че много пищи, особено когато има музикални изпълнения. И напоследък се травмира и депресира точно конкретно от твоето свирене. Да, той и аз да И седа... за това поговорих с папагалския психолог, с когото разполагам с грижи за папагала. Човек И с той пари каза... всичко може да си позволи. И? Депресирането... Това беше сега, просто папагала ти да седиш по цял ден... По целка няма се депресираш цял ден в пририбите горе. Ти при шефа това е... Нема да защото квичиш хората ли? не знаят какво е пририбите. Аз съм любител на животните и имам аквариум с рибки. Това е в моя офис, имам си аквариум с рибки. Бриджит Бардо, Мъжки вариант. български вариант, мъжки. Имаш ли си животно? Бъж? Имам. Какво Питон. животно? Моля? Питон. Албинос. Албинос. Харесвате ли, господин Трифонов, катерици? По-скоро имаш малко змийче, някакво мъничко Така, такова. но аз го наричам... Може да е албиносче, но е нищожно малко змийченце. Бейби питон. Бейби питон. Някой път да направим, за да паднат всички мистерии, да вземем да излезем един път да ги покажем и край. Няма да показваме нищо. Няма да показваме... Защо може да направим Кукубенд Мистер Питон? Аз знам даже кой ще го спечели. Вие напоследък, Евгений, ме игнорирахте от Кукубенд. Аз се казва, времето е наше. Аз имам 21, 22, даже не ги помня албума. Никой не може да ти ги вземе. Никой не може, но в И момента никой вие... не ти ги изима. Как не ми ги взима? Всички количества са изчерпани. Да не коментирам твоите албуми, които са... Що не изпеете няколко? Добре, другия път. Може имам предвид да обърнете внимание и на моето творчество. Нека да обърнем внимание да си свършим работата за днес. Ма с тебе ли говоря сега? С кой се Не с тебе ли разговарям? Имаме идеи да се свири на виола, И на дайре. С това ли съм популярен в Кукубенд? Значи може да направим една вечер само дайре. Воци, дай ми дере. Чакай, не му Господин пипай Трифонов, моето дере. не е обикновен човек. Дерето е мое. Що, какво му е? Няма значение какво му е. Няма да ти го дам. Рейди, дай едно дайре. Кажа, рейди, дай, онова е мое. Всички инструменти са мои. Ми свирете си на тях Ти сам. кажа аз, няма да пипаш нищо. Рейди ще върна при Фидел Кастро. Браво, Не можеш да правиш такива неща. Разбира се. Айде ще ми, сега ще свирим на дайрета тук. Браво. Толкова си некадърен. Добър вечер, скъпи зрители. Добър вечер и на вас. Шокой. Какво? Аз съм се маскирал на Елвис Пресли. Не си ли се маскирал на куче? Елвис Пресли се направил на куча. Вижте какво. Аз съм се маскирал на шушумига. Вижте, ако смятате тази вечер, само защото е Хелоуин и вие сте творчески Не некадърни, мога да говоря с това. да се правите на малумници, гримирайки се и слагайки си някакви смешни неща, да спрем от сега още. Нарушавате ни организацията в момента. Коя организация? Вие сте хаотични. Не е верно. Кой казва, че не е верно? Ние си имаме организация, вие само се намесвате. Вие ще говорите един през друг. Ма говорим един през друг, защото ни Кой прекъсваш. го... Вие говорите един през нас. Виж какво. Аз съм против. Ние не сме се разбирали с вас така. Няма еротичен Ти може фолклор. да си против, но виж колко хора сме. Кворума е в нас. Няма кворум. Има СЕМ. Нека ти обясня нещо. Ако вие ще говорите цинизми и простоти... Много приказвате. Спрете му микрофона. Отнема ни от времето. Много сме Ще ме напред. глоби СЕМ мен! Много сме напред във времето. Лично мен! И ще те Бълхата глобя след ухапала. това аз теб! Бълхата ухапала. Са по Коледа няма ли да вземеш 13-та заплата? Ще ядеш храна за рибки една седмица. Специално за нашия Нема да водещ. ни я сефте. Това е доена в нашата група. О, не, Йотов господин не! Евгений Йотов. Не, Йотов не! Има Познавам Йотов обращение. от 20 години. Йотов не трябва да говори по телевизията. Камо ли да пее? Сега ще разберете, че това е погрешен Вие не знам дали модел. знаете, ма дори микрофона на саксофона съм му спрял. Защото може да каже нещо. В казан си се пекла, в тръбичка текла ракийчице.
Пей. Святая мъченичице. Алелуя. Пей. Алилуя! Ти носиш упование и главозамаяние. Ръкичице! Святая мъченичице. Алелуя. Алилуя! Алелуя. Пей. И главозамаяние, и кръкопреплитание, ръкичице. Святая мъченичице. Алилуя! Алилуя! И една гатанка бързо. Гатанка, виж, от Ломско. Гатанка, я. Късо и дебело, на всички газа видело. Що е то? Прагът на къщата. Какво правите в това време 20 минути? Какво правите? На вокално Играем си. Както виждаш. Евгений, ще се наиграете. Ами, добре.